Не е ли деликатността демоде в днешно време? La délicatesse n'est pas-elle un peu démodée? Заради забързаното ни Oui, je общуване. pense que c'est vrai et c'est pour ça que le livre a été un succès. Да, мисля, че това е вярно и затова книгата беше толкова успешна. Parce que ça manquait aux gens. Защото това им липсваше на хората. Si c'est démodé, c'est que ça n'existe plus beaucoup. Ако е демоде, това означава, защото вече я няма толкова много. Et pour beaucoup, c'était un manque. И за много хора това е липса. Il ne faut pas faire de généralité, mais moi je trouve que... Не трябва да се обобщава, но мисля, че... C'est vrai que c'était... Е вярно, че... Il y a beaucoup de brutalité. Че има много бруталност в съвременния свят. Et la délicatesse, c'est une façon d'écouter l'autre, d'être attentif à l'autre. Деликатността, това е начин да чуваш другия, да бъдеш внимателен към другия. Et bon, c'est dommage si c'est démodé. Така че, да, тъжно е, че е малко демоде. И аз това си помислих заради и бързината, с която живеем и комуникациите протичат много бързо. И може би не ни остава време да бъдем вежливи и забравяме. Да, вярно е, да. C'est beaucoup lié à la vitesse, je suis d'accord. Доста е свързано с скоростта, съгласен е. Il faut ralentir les rapports humains. Наистина трябва да по-преоткрием човешките взаимоотношения. Спомените са балсам за душата или остриета? И как можем да опитомим спомените? Une petite métaphore. Est-ce que les souvenirs sont une forme de balsam pour l'âme ou bien des rasoirs? Ah, c'est étonnant. Учудващо? Je pense que les souvenirs, ceux que je raconte notamment dans le livre, мисля, че спомените, особено това, което разказвам в книгата, sont des souvenirs positifs. Са позитивни спомени. Et je pense que... И мисля, че... Pardon, je suis un peu fatigué. Извинете, малко съм уморен. La mémoire, je pense que c'est un outil majeur. Мисля, че паметта е едно голямо средство. C'est un livre qui défend justement la transmission. Това е една книга, която защитава именно предаването, препредаването, която защитава, qui défend le rapport entre les générations. Която предава връзката между поколенията. On a tellement tendance à oublier, Имаме такава тенденция да забравяме, à ne pas considérer le passé. Да не се съобразяваме с миналото, да не го взимаме предвид. Mais j'ai compris le sens de la question, c'est vrai que... Но разбрах смисъла на въпроса. Bien sûr, ça peut être encombrant. Разбира се, че може да бъде полезно, може да бъде тежест. Définitif. Може да бъде определящо. D'ailleurs, je dis à un moment donné dans le livre que les tout petits bébés Точно четох в една книга, че съвсем малките бебета n'ont pas de mémoire, ne se souviennent pas памет, не си спомнят нищо des premières années. От първите си години. Et je pense que c'est fait exprès. И мисля, че това е нарочно. Parce que les petits bébés ont des bonheurs extraordinaires. Защото когато те се радват изключително. Ils se réveillent avec le sourire. Те се будят с усмивка. Et ils mangent bien. Ядат хубаво. Et il y a un bonheur un peu paradisiaque. Има едно такова почти райско щастие. Et je pense qu'on aurait du mal à se construire avec la mémoire du bonheur. И мисля, че е малко трудно да се конструираме заедно с паметта за щастието. Donc je pense que les choses négatives Така че мисля, че негативните неща ont une importance aussi също са важни, pour pouvoir за да можем да apprécier la vie. оценим живота.